След като прекарахме 2 дни в Палермо, се отправихме към следващата ни спирка – малкото градче Паратинико, където бяхме запазили апартамент за 3 нощувки. Тук планирахме да си починем от хаоса на столицата и да направим няколко интересни еднодневни разходки из района. Първата ни дестинация беше Ериче, живописно средновековно градче, каснало високо в планината над Трапани. Въпреки туристическия характер, мястото носи особена атмосфера, която няма как да не усетиш още щом стъпиш там. Сега ще тръгнем да обикаляме. Тук има 2 замъка, доколкото знам, които са още от гръцко време. Честно казано, ние не сме тук за замъците. Просто ще ги видим. Има много хубави гледки надолу към морето от на високата част. И много хубава сладкарница, която друго може да не знам, но за сладкарницата тук има и типичен десерт, който приготвя в Ериче, така че ще го опитаме. Разходихме се из тесните кълдърамени улички, спряхме за панини в едно от по-популярните местенца и разбира се не пропуснахме най-известната сладкарница в Ериче, тази на Мария Граматико. Историята й е почти като от филм. Още като дете тя е изпратена в манастир, където научава тънкостите на сицилианските сладкиши от монахините. По-късно отваря своя собствена сладкарница и днес името й е синоним на традиционни десерти в цяла Сицилия. Ние дойдохме да опитаме това дженовези. Местното сладко. Вътре с крем. Мекко е. Тути фрути. Като маслена бисквит, с някакъв крем вътре. Буквално прилича на уния нашите, един ден се казват мадленки. Сладки. До такова има вкус. Мен ми харесва. Мен ми харесва. Дженовези. Като цяло, между другото, е доста по-хубаво от каноли. Примерно. Ако бях един кулинарен влогър като Джейми Оливер, You can feel the fluffiness inside from here. You smell it, it's crunchy, yet very delicious. Oh yeah. I gotta go and ask Tia Maria about the secret recipe. След като се насладихме на прохладната атмосфера и старинния чар на Ериче, слязохме обратно към морето, за да разгледаме Трапани. Макар да има красива крайбрежна алея и няколко симпатични улици, градът не успя да ни впечатли особено. Прекарахме там около 2 часа, в които се разходихме из центъра, изпихме по едно кафе и реално нямаше какво повече да правим. Може би просто не беше нашето място. След краткия ни престой в Трапани, решихме да се отбием на път за вкъщи в Кастелмаре дел Голфо. Малко крайбрежно градче, което се оказа истинско оживление в късните часове. Плажът беше пълен с хора дори по залез, а в центъра кипеше живот. Туристи, ресторанти, музика. Атмосферата беше шумна и доста различна от това, което бяхме видели по-рано преди. Направихме една бърза обиколка на една от улиците в Кастелмаре дел Голфо и е по-добро от всички места, на които бяхме днес. Много е оживено, явно много италианци ще почиват, има хубав плаж. Да. Обаче и много заведения. Да. Ние в Трапани се чудихме кое е най-добро от всичките, за да седнем, защото нямаше нито едно добро. Тук всички изглеждат добре. Мисля, че ще вечеряме. Нямаше да вечеряме, ама според мен можем да седнем да пием по едно вино и да хапнем нещо лекичко. Кастелмаре дел Голфо е на около 15 км от нас. Така ли? Да, много близо. Трябваше да видим някакво място днеска, за завършихме ден, защото в смисъл Ериче беше окей, но Трапани беше много зле. Ама ние много случайно решихме. Да, ние много случайно решихме. Просто решихме, че няма да се прибираме и що пък да не спрем тук. То се оказа добро решение. Да, дестинационе маре. Винаги така правим, без да искам. Има Мирадор, както Тодор казва, ето зад мен е пристанището. Много ми харесва това градче. Много е хубаво. Как да ти харесва? Има така много морски вайб. И сега ще видим заведението, ако може да има някакво готино, ако не, харесва това горе надолу, където имаше миди. Мидия. Много се радвам, че видя. Знам как се вижда, защото има малко Полиняно Амаре. Седнали сме на романтична вечеря да гледаме Олимпийските игри. Тодор помоли, ако може по-далече от телевизора и ни сложиха челно. Не, другата маса е много по... Ма те си я избраха.
Те няма какво да си говорят. Те искаха горе, ама и на тях не им разрешиха. Иначе там искахме на ония масички, но всички са резервирани. Оказва се, че тук в това градче, понеже явно има много туристи и всичко е резервирано по заведенията. Не им стигат заведенията. Така ли? Това ли установи? Да. Поръчахме си миди обаче. Дълго очакваните миди. И са големи. Айде опитай ги. Сложи малко... има и хлябче, чудесно. Честно. Густо. Кому е нужно това? Поръчме си пълнен калмар, оказва, че е пълнен с трохи, овкусени с някакви неща. Тук много обичат да пълнят патладжани и всичко останало с трохи. Така наречените breadcrumbs. Но не е лошо. Аз чудих между ньоки и калмар, може би ньоките щяха да са по-хубави. Моля да ядем тирамису. Едно. Не шернем. На едно. Брат, Тодор много се срамува от мен. На следващата сутрин тръгнахме рано. Целта беше едно от най-популярните места за плаж в Сицилия – Сан Вито ло Капо. Това място често е сочено като райско кътче с кристално чиста вода и мек пясък, но още с пристигането започнахме да се питаме наистина ли е толкова специално. Какво ще кажеш за плажа? Пълен леш. Той плажа като цяло е много хубав, има хубав пясък, водата също е хубава. Платихме 15 евро ли беше? Да. 20 евро по принцип е за 2 шезлонга и чадър, но Тодор искаше да лежи на пясъка. Та за един чадър и един шезлонг е 15 евро, което сега нормално е, не е нещо, кой знае какво. Той в Гърция е толкова на Тасос. Че, смисъл, плажа е вече, не знам дали се вижда къде е морето. Доста назад сме, но няма проблем и това. Тодор ходи да се изкъпе, но след това каза, че за да си вземеш душ си плаща 1 евро. Което между другото аз го бях чела в коментари. И реално, ако имам само книжни пари, не мога да се изкъпя. Ние паркинга не можахме да си платим реално и платихме само за 1 час. След малко Тодор трябва да отиде да го поднови. Защото само с монети, с карта не искаше, не знам какво става, иначе 2 евро на час паркинга, такъв тип синя зона. И да, цяло, може би ако не беше толкова пренаселено, щеше да си заслужава да платиш за всичките тия неща, обаче като е толкова пренаселено и е се прегърче едно друго с всички, не е нашия плаж. Може би наистина по-добрият вариант е да си вземеш чадъри, да се шибнеш. Ти видя ли какво на свободната зона? Те са опънали цели маси, шатри, какво ли не там? Да, не знам в какъв момент трябва да дойдеш тук, за да е по-спокойно. В момента е ужасно. И е вторник. Може би края на октомври, началото на ноември. Тогава ще е топ. Да се изкъпиш в ледена вода. Преспами се. Тилмен търсим ядене. Което ще е буквално търсене. Да. Няма много избор на ядене и пиене и всичко затваря в 3:30, така че кой ял, кой пил, яде, че се яде, това е. Иначе дава най-различни бич барове, които предлагат само шезлонги и чадъри, без нищо друго. Да. Ето показвам ви една локал бира тук за района. Хайде опитай да кажеш добре ли. Да. Хубава е? Бързо намерихме заведение. Този път Тодор беше направил проучване къде да седнем на обяд, като да не повярваш. Днеска инициативата беше твоя. Днеска ми прехвърля всички решения при условие, че ти имаш нужда. Аз нямам нужда. Прего, сеньори. А това не е лошо, когато жената ти каже, избери нещо, защото това трябва да знаеш. Ама аз, каквото и да избереш, съм съгласна. Еми, какво не мрънкам.
Еми, ти искаш октопод да ядеш. Ето ти октопод. За 16 евро. Представях си го октопод, не пипал. Ти къде се намираш? Буквално до морето. То беше в Предястия. Ти просто много грешно прецени. Наклонена черта main dishes. Така че... Main dish може да е за дете. Виж, моя main dish е по-сериозен. Аз поръчах тук някакви, забравих как се казвах тия... Бризор. Не. Типична паста е за района на Трапани. Тук и с морски дарове. Поне виждали вкусен. Не, просто ако беше оставили другата част от хора. Нищо ще поръчаме друго. Какво едеш? Октопод, втората му част. Да, дойде шефчето и се извини на Тодор, че му е дал не целият октопод, че му донесох още една порция. Мисля, че сега поне ще се не ядеш, так му се бях притеснила за тебе. Сега ще се наядам. Беше готино, можеше и да не го направя. Можеше, да. Добре. На тези будки се плаща и си купуваш шезлонг с чадър. Тук си плащаш, за да ти пуснат водата. 1 евро. Нещо, което ни направихме, ще направим, като си тръгваме. Да покажем апартамента. Така, тук си имаме холче с маса. Кухня, имаш си кафе машина. Госпожата беше заредила тук кафе, закуски, всякакви работи, които ние не ползвахме. Имаше и вода, даже в хладилника. Тук ни е спалнята. И банята с тоалетната. Като цяло всичко е новишко, явно от току-що направено. Имаше си много удобно огледало. Моят аутфит от китайски уебсайт. Така и най-хубавото беше, че тук отпред си паркирахме колата. Винаги има място. Това е лодъчката. Там долу в края на улицата имаше много яка пицария. И така. Напускаме. Ние с нощи за пореден път мисля, че не знам даже вече какво правихме, но аз не снимах никакъв финал. Аз тръгнахме след плажа. Направихме си романтична вечеря вкъщи с салата. Да. Оказа се, че може би четвърти ден вече е прекалено много да ядеш пица и паста и ние двамата с Тодор просто вече тотално отказваме да го правим. И до нас, където е апартамента, има Lidl. И решихме, че можем да си спретнем една романтична вечеря в апартамента и беше супер. Ядохме салата най-после и някакви други неща, както и да е. Оправихме си багаж тази сутрин и освободихме апартамента. Апартамента ще го покажа. Беше може би най-хубавото нещо от Източна Сицилия, което видяхме, защото ние всъщност не видяхме някакви неща. Не е ли това Западна Сицилия? Така да е Западна, извинявам се. Обърках посоките. Западна Сицилия не е лошо място, но може би бих казала, ако имате повече време като нас, да го обиколите, си заслужава да обиколите. Примерно Еричи беше супер, Кастел Маре дел Голфо беше готино, като цяло тия крайбрежните градчета може би са хубави. Ако имате по-малко време, не бих препоръчала да идвате в Западна Сицилия, не е нещо особено. Може и без тази обиколка. Но да, това беше от нас. Спираме на бензиностанция да заредим за първи път четвърти ден. И продължаваме с Южна Сицилия, към която днес тръгваме. Ще пътуваме доста, но има много неща, които да видим там, така че се надяваме, че в следващият епизод ще бъде по-интересно. Да. Дано, ма надали. Айде.